знам какво интересно. Така ли ще стоиш като балерина сега? Не. Боби много си смотан днес. До сега да беше това движение, освен температура, движение. Не знам как това. Виж как е във въздуха. Не съм аз мишката, е само мишка. Не дохранвам. Не трябва да послушам. Много лучше. Саменка. А това почна да подскача. Боби тук. Боби. Боби. Тая мишка, що скача така, бе? Тая луда. Маша. Тая луда е мишка. Не съм виждала така скотлива. Или се оплашва. Ето птица. Ето птица. Ето птица. Аз не съм виждала мишка, като се скача. Браво на моя. Не съм виждала такова. Мама, тая мишка като кенгуру. Скача пред целия аквариум. У нас здорове, а не мишки. Айде, Боби, пристели се пъти. Готово, това беше. А ти какво? Това сега ще удуши малко и после ще...